Здравейте на всички, казвам се Стоян Спасов и съм сертифициран тета-терапевт. Специалист съм по регресии. От 10 години се занимавам с регресии и прогресии и от малко повече от половин година се занимавам професионално и с тета хилинг и много добра комбинация става тета хилинг и регресия. Просто се трансформират на момента отрицателните, негативните чувства, убеждения и страхове. Друго, какво искам да кажа за хора, които просто са изживяли някакъв много голям стрес в близко бъдеще. Говорим за стрес, не обикновения стрес, който е всекидневния, говорим за някакъв шок, който ги хваща неподготвени. Голям стрес означава някой близък нещо да се случи сериозно или раздяла с някой или нещо, който наистина те хваща неподготвен и не можеш да спиш, не можеш да се храниш като хората. Просто то се усеща, че е много голям стреса и шока, който изпитваме. Ако хората или близки на тях осъзнаят, че това вече е по-сериозен стрес, е добре, ако е осъзнато, е препоръчително да се направи една-две сесии на тета хилинг, да се изчистят самите емоции, които са, да се трансформират и да не стане след време да се превърнат в физически болести, което много често се случва. И когато се превърнат в физически болести, после е много по-трудно да са, не е невъзможно, разбира се, но да кажем, че когато се превърнат в физически болести и докторите те наплашат, че има много голям проблем, тогава емоционално много по-трудно се променят нещата и да кажем, човека трябва да е много осъзнат и наистина истински да иска да се промени и да оздравее, но тук въпросът е друг, че е по-добре, когато се случи нещо, естествено не дай се Боже, но някой път се случва и ние го осъзнаем това нещо, че се случва, много по-добре е да се инвестира, да се направи една-две сесии, да се изчисти проблема, да се трансформират емоциите и човека да си продължи по пътя по най-добрия начин. Това е, което иска да кажа. Препоръчвам го на всички. Ако осъзнато някой ваш близък или вие изпитате много голям шок, стрес, страх, който наистина ви разтърси, много по-добре е да се направи една-две сесии тета хилинг, да се изчисти самия проблем и да продължите на чисто и да не тормози този проблем да не стане на физическо ниво, защото винаги първопричината на всички физически болести е емоционална. Да не казвам 100%, но най-малко 90% е емоционална и оттам е първопричината, оттам се отключват и да кажем, то не става веднага, но някакъв период от време се превръща в физически проблем. Това е от мен. Приятна вечер и тъй като често вече виждам близки на мен и хора с някакви тежки диагнози и ми е болно, ако това се усети на време, няма да се стигне до такъв случай, до такъв проблем. Просто ще се изчисти на момента и няма изобщо да се стигне до такъв проблем. Това е. Бих искал да споделя, да препоръчам на хората, тъй като го виждам многократно вече в моята практика. И така. Приятна вечер и бъдете здрави!